Здравей, швейлети, аз съм Теодор и днеска правим крафтинг and билдинг. И днеска сме с две мои приятелки, но имаме една нова приятелка и си Стефани. Кажи откраднах мисълта от един съндък. Нямаш нужда да го казваш. Ти сте казвали ненужни неща. Какво е това, бе? Чуй как ми лага FPS-а. Стефани, какво се слага тук, бе? Брат си чуве. Не. Къде? Следвам. Макар този басейн, бе. Където? Виж какво Направо джакузите си направила басейн. Ма той не прича на джакузи, чич. Пи човек как ми лага FPS-а мазно. Ти при кой ще спиш, Стефи? Чакай, при моето легло в палатката ми няма място. Абе, това е моето! Розовото е моето! Розово! Басейна е хиперак. Не съм взел нищо. Това е моето. Да вземам нищо. Няма да не взимаш нищо, бе. Блокнети. Взели нещо. Уф, и кой ще стане като ти вземи нещо? Ти можеш пак да се го сложиш. Абе, какво пада с тази къде? Айрон. Ти бе, мокни. Ама нема би, бе. Аз се затвам. Горя май. Експит. Вижте, да намеря, бе. Такъв равинчето. Злато! Къде? И направих така, намерих пещера и ето злато. Аз го ще чуя. Не. Ще бя го вече. Ела ти да би такова сложик с новем чест. Няма ти е. Къде е това туди си? Махнах го. Аз ти казах, че го щупя. Аре, елате в къщата. Лава. За първи път се виждаш лава. Какво омага? Какво къде да ми път лава? В клипа за строяне първи път в една мина видях вещица. Една с дървената. Какво стана с мен? Дървената до желязната. Викам, че това времето. Слагай толкова човек. Не мога да ви заклеща. Където е? Какъв си? Не бе, аз помислях за остатък и добре. Ето бре за гледната къща.
Да видиш какво съм сложил в чиста. На къщата, не долу в това. Трябва ли да правя? Еми, къща. Да не пиче, да не ги пиче, Това е свой. Хора се изгубя. Върни се по стъпките. Не мога. Копай. Нагоре копая. Копаеш надолу. Омага. Защото сега няма смисъл. What? Съвсем се обърках това. И аз не знам. Самоубийца. Да пише кил. И ще се появиш върху леглото. Ами нещата. Напиши до началото. Ами нещата ми. Какво не щеш? Нещата ти ще се запазят, а и ти можеш пак да си ги вземеш. Не мога да човек, искам да се изляза. Изрази се. Да креща. Аз виждам нейната на някой. What the fuck, аз виждам колко в нейната. Колко дърт. Аде ми искам да го яза този скорно. Виждам нейната на някой. Да не има Стефан. Вода е. Вода. Два нейната. Бащи. Ома, какво? А нещо не става. И аз не виждам нейта. What the hell? А какво става? Може да я запомня, но не може да го цъкне. Вода. Де си? И аз не виждам нейта, ама си хипер надолу. Ами аз съм нагоре. Да, ама си хипер надолу. Извинеш нагоре, ама си много надолу. Сега ще да проследя като и. Ти учиш ли? Слагай точка да виждаш. Аз толкова слагам бе. Копай само нагоре, не настрани. Добре, пичове, съжалявам за паста, но ме извикаха по спешна нужда. Стефан е тук. Ти кога дойде, бе? Ма какво нещо бе? Тя май ще прави къща. Къща ли ще правиш? Това клей ли е? Това клей ли е? Как не знаеш кой ти е? Ома гъп, пичове. Човек, който не знае какво прави, не знае какво прави. Може да се да живее при тебе. Добре, ще се Направила си много як басейн. Дори пича, видяхте ли как се прави един трол? Ами она е къща. Тъпскали. Видях тъпскали. Само просто. Не просто е също. Бъдна? Не, просто понякога те идва в главата. О, за аз се износям от къщата на Теодор, дето той е гръм. Аз яжда, ама ме изхвърля. Гледам 10 борта са розови. Ей! Аз обичам розово, наистина. Палатката ми е розова даже. То всичко е розови. Ще ти помогна ли? Аз се врата на дето гръмна. Човек? Купайте. Промени ми са пак нещо. Вижте какво яко ми се вижда. Те Бог види. Нищо не ви се е променило, просто тъй като го прави така. Не. What the fuck? What the fuck, понякога ми се променя. Я? Моля, да сте искаме. Да сте, да че го... Я? Да, вярно е, ти го правиш на цитя. Де това да не би... Абе, де си? Какво помага? Дори приемем се до тук да свършвам с клипа, надявам се да ви
Якось така, абонуйтесь за мен и бай-бай. Бай от нас.